Ексклузивно разследване на Марин Николов, задължителна ваксина, която струва 57 стотинки. За животинска ваксина става въпрос. Държавата обаче я купува. Не знам дали може да залагате в момента пред екраните си, седейки на диваните или приготвяйки закуска на децата, но колко пъти смятате, че държавата дава повече за тази ваксина, която иначе струва 57 стотинки? Държавата я купува за 6 лева. Марин Николов вече е в студиото. Добре дошъл. Добре дошъл. Огромна разлика се получава, ако смятаме 57 стотинки и 6 лева. Здравейте. За бройката. Доброто. Това е разликата според проверката, която направихме с запитвания до хора, които разбират и хора, които знаят как се прави такъв тип изследване за болестта на животните, бруцелоза. Първо искам да кажа, че това е една сфера, която е доста далече от сигурно 70, поне 80% от българина, от масовия средностатистически българин, и много малко се знае в тази сфера. Как стават нещата. Това казва, че по-лесно опазването... могат да стават нещата. С такова впечатление останах и аз, да. Опазването на здравето на животните, контрола на здравето на животните, което всъщност е много важно, защото то се предава и на хората. Защото да. Хората консумират мляко и месо, нали? Но това искам само да кажа, че така много хора, не знаеки и не интересувайки се от тази сфера, трябва вече да знаят, че там се усвояват милиони. За милиони колко ваксини става въпрос? Те задължителни ли са? И къде отива разликата от 57 стотинки до 6 лева за всяка една ваксина? За да умножим. Това е големия въпрос. Къде отива тази разлика? Сега тази разлика е изчислена от хора, които знаят, направили са си пазарни проучвания, направили си проучвания в лаборатории, как се прави този така наречен, ще го кажа, Рос Бенгал тест, се казва, за установяване на това дали животното има бруцелоза по кръвта. Но нека да видим... Да видим отказ от разследване. Отказ от разследване. Това е тарифа с цени, по които държавата плаща изследванията на говеда, коне, овце, кози и птици срещу болести. Гласувана е тази година. Гледаме бруцелоза. Опасна инфекция, чието бактерии стигат до почти всички органи на животните, а при консумация и до хората. Изследването става с така наречения Рос Бенгал тест. Цената му е 6 лева на брой проба. Тест на кръв от животно с помощта на специална течност. Нека умножим тези 6 лева по броя на пробите за бруцелоза по добитъка в страната, които държавата се кани да възложи с конкурс на частна фирма. Над 1 700 900 проби. Получават се над 10 млн. 700 000 лева пари от нас, данъкоплатците. С тези пари избраната частна фирма трябва да тества здравето на животните за 3 години. След наше запитване обаче, лекари, лаборанти и счетоводители сметнаха разходи далеч под 6 лева за брой кръвна проба в лаборатория. Изследването на една проба, според моите изчисления, струва 49 стотинки. Как се образува цената? Цената, която образувам, е в резултат на проучвания, които съм осъществил на пазара. То, ако сложиме 15% печалба, която е нормална печалба за пазара, излиза, че 57 стотинки е цената на едно изследване. 57 е доста под 1 лев? Да, 57 е доста под 1 лев. И още повече под 6 лева? Да, тези цени са много странни. 6 лева е била цената за тест на една проба за бруцелоза и миналата година. Интересно, но малко преди обнародването на сегашната държавна тарифа в началото на април, тя е изглеждала по друг начин. Публикувана в интернет на 30 март, в нея срещу цената на една проба за бруцелоза не пише 6 лева, а 1 лев и 30 стотинки. Цена много по-близка до показаната по-горе сметка. Питаме председателя на работната група по цените в тарифата, доктор Чупарова, от Министерството на земеделието и храните. Работната група е сформирана с заповед на министъра на земеделието и храните от 20 януари, е заповедта на министър Танева. Вие говорите от тяхно име в момента и затова аз ви питам конкретно. Какво включва цената от 6 лева? Знаете ли го или не го знаете? Ние не мога да ви дам подробна и пълна разбивка, както казвам, нали, за заболяването. Да. Ще ви помогна малко. Имам въпросата калкулация. В тези 6 лева имаме реактив и връхчета за серум 2,32 лева. Имаме 2,36 лева
съответно за труд. Заговорим за разбивка от една проба. Аз не мога да ги коментирам, като казах, аз не съм специалист и не го извършвам това на терена. И още нещо да ви попитам. Първо излиза ето тази тарифа на 30 март. Според тази същата тарифа, така, имаме за също нещо, за което тук толкова време вече говорим, 1,30. От 1,30 как скочи на 6? Ма не мога да коментирам, защото ви... Има една поръчка, 1000 проби. Така. Предвижда да се направи. Съответно, по 1,30 излиза 2 милиона 329 така. И нещо. Имаме същия брой проби по 6. Така. Излиза 10 милиона 751 хиляди така, и нещо. Сметна ли сте, така. Има ли разлика между 2 милиона и 10 милиона? Да, разбира се, че има разлика. 10 минус 2, колко е? 8. Да. Това са много пари. Да, така е, много пари са. Неочаквано, още преди да излъчим това интервю, Агенцията за безопасност на храните спира обществената поръчка за изследванията за бруцелоза, която след конкурс трябваше да възложи на частна лаборатория. Една от кандидатствалите фирми веднага ни търси и заявява, че страда от спирането на поръчката, въпреки че победител в тази годишния конкурс още не е избиран. Същата фирма твърди, че цената от 6 лева е реална. Други фирми, кандидати за същите проби, твърдят обратното, че цената е в пъти завишена. Много пари са това. Ако не е корупция, какво е? Опит за, за корупция. Какво би могло да е? Какво е? Това е доста странен въпрос. Аз още го задавам като отворен въпрос. Ако не е корупция, какво е наистина? Това е точният въпрос. Министъра, наясно ли е, че ние правихме това разследване и взела ли отношение при положение, че председателя на работната група е излъчена от нея? Да, каза, че има разлика между 2 и 10 милиона, но не каза къде отива разликата. Реално аз не получих ясна разбивка на тези 6 лева под формата на официално интервю от Министерството, което, нали, което чакам и чаках от около седмица и нещо. Нали. Това е председателя на работната група, която, разбира се, каза, нали, тя не е експерт във всяко едно отношение и в ценообразуването. Има си работна група, нали, на която тя председателства, но това е отговора до тук от Министерството на земеделието и храните. Че тази дама не даде отговор на нито един от въпросите, които й зададе, и незадоволително отговори на очевидния въпрос. Тези 8 милиона къде отиват? Кой изчислил, че трябва да бъдат дадени отгоре? Всъщност, те се получават едни три варианта на цена. Едната е 57 стотинки, което сметнаха хората, които показахме в началото. Mm-hmm. Едната е 1,30 в същата тази ценова държавна тарифа, която е била под формата на проект преди да се обнародва някъде 10-15 дни, е било 1,30. И сега става след това вече в обнародвано в Министерски съвет и прието. Коя е фирмата, която доставя тези ваксини за 6 лева и... Фирмата, тя е всъщност, името и за сега не споменаваме, аз бих казал, че всъщност тук отговорния е държавата, този, който дава. Аз ако съм фирма и държавата ми определи 6 лева, аз ще се съобразя с прогнозна стойност. Можем ли да се съмняваме, че има сделка между държавата и фирмата и те 8 милиона са разделени някъде по джобовете по пътя? При положение, че... тази разлика не е оправдана и ако не е оправдана, разбира се, че можем да се съмняваме. Значи сделката е спряна. Според теб щеше ли да се финализира ако без не разбрали, че шума, който тема дигна разследване, ходейки, влизайки, излизайки от стаите на Земеделското министерство? Тук каквото и да кажеш, е предположение, но само ще ви кажа, че тази поръчка много се държеше да се осъществи, защото е много неотложна за отгледна точка здравето на животните, годината наближава към своя край и така нататък. Бързо се. Имаше всички индикации и насоки и желания от страна на държавата тази поръчка на всяка цена да продължи да и да избере изпълнител, въпреки че има обжалване от други фирми. Министерство на земеделието трябва да отговори. Мария Никол, цялото разследване кога е? В неделя след новините. Благодарим ти, чакаме наистина отговора на Десислава Танева в някакъв момент.